бързо последно видео от почивката. Само че ще изчакам да стигнем до плажа. Пълно спокойствие. Да поговорим днес за дали сме минали дъното. Юни месец. Понеже вече имаме близо 4 месеца, в които нямаме ново дъно за крипто. И отделно до някъде може да се каже, че корелацията дали по алейката, дали по пажари, малко по алейката. Отделно може да кажем, че до някъде корелацията е счупена с токовия пазар. И бързо мнение, отново ясно е, че нямам кристална топка и няма как да съм сигурен, но това, което аз си мисля е, че истинското дъно за крипто беше юни месец, спрямо страх, спрямо истинска капитулация. И може би юни ще отговаря на това, което видяхме април, по-миналата година, когато беше първия връх за крипто на около 64 000. Спрямо RSI, спрямо до голяма степен много индикатори до каква степен бяха разтегнати. Спорно е до някъде дали истинския връх за крипто спрямо еуфория и сентимент не беше април, а не ноември. И сега си мисля, че може да се получи същото, понеже пак да приличат малко нещата с върха. Върха беше много объркващ този път. Защо не и дъното да е нещо подобно? Където, въпреки че сме видяли вече дъното юни, заради макрото да видим още някакво падане надолу, обаче което да не е значително. Във всички случаи, според мен, сега тези, които очнеят да купят на по-евтино, това са мечките вече. Тези, които искат оптимално да заредят крипто на възможно най-добрите цени. И това са тези хора, които ни излизаха на 60, включително и аз звън към тях. Но аз, понеже имам дълга стратегия, мога да си позволя да прескоча един цикъл. И едно е да се позволиш да не излезнеш на върха и да чакаш следващия връх. Друго е да се позволиш да не купуваш дъното, за да чакаш по-следващо дъно. Нещата стават съвсем различно тогава от към това колко крипто ще имаме. Това, което сега си мисля, е, че сатошитата са три пъти по-евтини от преди година. И хубаво да ги осмислим тези думи. Три пъти по-евтини са сатошитата в момента. Нямаме волатилност. Пазара се стои заспал вече няколко месеца на едно положение. И за мен това, което съм видял до сега в крипто, тези времена идват и си отиват. И няма да се върнат. Ще се върнат, но съвсем други цени. Така че, пак, кой каквото иска може да вземе от видеото. Повтарям, че мога да греша. Това са моите мисли в момента. Никак не е лош момент за акумулация и евентуално дори да видим ново дъно, да не е толкова значително спрямо от това, което вече видяхме. Делевериджинг момента в крипто вече мина. Сериозните ликвидации според мен минаха. Сега просто макрото и до някъде крипто сезонността задържат цената ниско. Чисто от към сезонност би трябвало до края на годината да имаме дъно и ако и макрото и Фед вече сменят политиката, започваме отново следващ цикъл нагоре. Като макрото, няколко думи и за него в момента, нещата не са чак толкова сложни според мен, колкото много хора ги изкарват. Макар че не са толкова лесни, но за централните банки стоят два избора в момента. Или сериозна дефлация, за да победят инфлацията, т.е. дефлационна спирала или срив в икономиката, безработица, фалити на бизнеси и всякакви институции, това е единия избор. Обикновено никога не избират това нещо.
Особено това може да се избере, когато нямаме избор, когато нямаме магическата пръчка да печатаме пари. И това е станало във времена, примерно, когато имаме златен стандарт и започне, примерно, по-трудно икономическо време или война или нещо друго. Тогава имаме сериозните сривове. В момента не мисля, че ще има воля от страна на политиците да се допусне това нещо, да се намерят по-ниски цена от стонгс и от всичките пазари. Надолу не мисля, че системата може да се го позволи, защото този deleveraging момент, който видяхме в крипто, в традиционната економика, допусне ли се да се случи, нещата ще станат доста зле. Да, понеже имаме тази магическа пръчка да печатаме, аз си мисля, че пак ще изберат инфлация в даден момент. Само, че пак става различно. Вече в Англия до някъде може да се каже, че тяхната банка капитулира. Следваща може би ще е ЕЦБ, където не се вижда да е много хубава зимата. И най-важното, както и преди съм казал, е ФЕД, кога обръща политиката. И вече пак идва момента, в който тези, които се опитват да надиграят пазара, ще опитат да хванат точното дъно. За мен ще е интересно и пак ще е някакъв урок, за да се направя някакви изводи за бъдеще. В кой момент ще ударим дъното? Дали когато ФЕД смени политиката, дали малко преди това, дали малко след това? Това са бързи днешни размисли. Може би последно видео от Турция. Поздрави, до скоро!